свързване със своето космическо измерение. Когато насочиш поглед към звездите, когато почувстваш единение с необятното небе, ти споделяш твоята магическа сила с божественото съвършенство. Това ти подтиква да си зададеш много въпроси. Какъв е моят произход? Какъв е смисълът на живота ми? Каква е моята роля в Вселената? Изправени пред тези често неразгадани загадки, много хора предприемат вътрешно търсене и пламенно желаят да намерят истинския смисъл на своя живот. Обикновено, никое официално образование не може да ни помогне да намерим отговори на тези въпроси. Ако човек успее да излезе извън рамките на статуквото и частичните представи, които са ни насаждани, се появява ново разбиране за нашето съществуване и нашата роля в Вселената. Тези търсения се превръщат в реално изследване за намиране на истината. Тогава животът ни се избавя от баналност и посредственост и възвръща своята свещена същност, като по този начин отговаря на дълбоката нужда от изключителното и трансценденталното, които са заложени във всеки един от нас. Най-голямото щастие, което можем да изпитаме, е да постигнем това, за което сме дошли на Земята. Всеки от нас има своя собствена програма, избрана много преди нашето раждане и която сме решили да изпълним в съгласие с нашето висше измерение. Но ние сме забравили за всичко това и е необходимо да го преоткрием чрез продължителна и упорита вътрешна работа. Какво включва тази вътрешна работа? Вегетарианство, както и воденето на здравословен начин на живот, без тютюн, алкохол и наркотици са необходими предпоставки за установяване на контакт с измеренията на висшето съзнание. Тогава човек осъзнава, че не е само едно физическо тяло. Много духовни традиции и практики не обясняват наличието на различни енергийни тела, съществуващи в единение с физическото тяло, но на по-финни нива. Много малко се говори за тялото на мощта. Нашият потенциален резерв, който възниква от натрупването на проблеми, които не сме решили, действия, които не сме завършили в други прераждания. Трябва да се научим да овладяваме управлението на нашето тяло на мощ, за да се освободим от необходимостта да се прераждаме. Както растенията, ние сме изградени от корен, който ни поддържа, стъбло, нашето физическо тяло и горна част, която ни позволява да имаме досег с по-финни енергии. Поляризирани по този начин между нашата дълбока мощ и висшето ни съзнание, ние трябва да определим вътрешна ос, която да позволи на тази мощ да се изяви и да може да съществува на различни вибрационни нива. Трябва да преминем от хоризонталния, обикновен човешки живот към вертикалния начин на живот, характерен за истинския процес на посвещение. Тази цел изисква голяма трансформация на цялото ни същество, да се освободим, да се пречистим, да станем по-леки, по-ефирни, по-флуидни. Всички тези условия са част от тази вътрешна работа, която ще ни позволи да се подготвим за срещата с неподозирани възможности. Да се освободим. Става въпрос да освободим части от нас, които се намират в страданието, и да ги поставим в светлината на ново съзнание. По този път можем да срещнем изпитания и необходимост да вземем важни решения, но това се случва само за да укрепнем.
От целия опит, който придобиваме, трябва да усвоим само съществената част, квинтесенцията, която ще ни позволи малко по малко да подхранваме нашето безсмъртно енергийно тяло, транспортното средство на бъдещото ни съществуване, което ще остане дори когато приключим с безкрайния цикъл на преражданията. Напредвайки в нашия еволюционен път, ние ще срещнем концепции, които ще ни се струват познати и които са част от нашата дълбока памет, спомени от древни съществувания, когато сме били във връзка с Божественото, като например зачитане на свещеното, овладяване на животинско-инстинктивните ни импулси, канализиране на енергия и емоции, вътрешно и телепатично слушане, търсене на хармония в обмена с околната среда, развитие на творчески способности, твърдост в подхода и взаимодействието с материята и обработване на нашите корени. Този процес на еволюция не изисква никакви ритуали или повтарящи се модели, а само зачитане на енергийния баланс, качество и точност, които позволяват на Божествения дух да бъде опора за нашите ежедневни действия. Това може да бъде постигнато само ако се грижим добре за постоянното преобразуване на енергията около нас, особено на по-тежката, и за поддържането на циркулация на вътрешната ни енергия. Хората, които наистина имат волята да се трансформират, могат малко по малко да преминат от едно чисто човешко състояние към космично състояние. Тогава те могат да преоткрият своята изначална същност, да намерят отново истинските си възможности, свързани с космичната им есенция. Накратко придобива способността да виждат принципите, от които следва да се ръководят в своето съществуване, възприемайки постепенно енергийния и духовния вътък, който е в основата на формалните явления. От незапомнени времена търсенето на истината, доброто и красотата вдъхновява определени личности да дадат тласък на еволюцията на човечеството към по-голяма осъзнатост и щастие. Всяко послание, получено чрез техния канал, помага за укрепването и изясняването на връзката между творението, творбата и Твореца. Всяко същество, всяко съзнание са частица от истината и за това заслужават уважение и любов, защото всеки може със своя оригинален опит, колкото и малък да е той, да получи другите. Именно чрез процеса на комуникация, а след това и на истинско общение между хората, може да се постигне най-добрата възможна еволюция за индивида и за обществото. Тези понятия са част от учението на Института на единната наука и са разработени във въвеждаща програма, съставена на базата на преживян опит и информация, получена по телепатичен път от измеренията на висшето съзнание. Обучението е представено под формата на книги, курсове, семинари, видеоклипове, конферентни връзки, упражнения, медитации, съвети как непрестанно да се адаптираме към енергийната реалност всеки един момент, как да възстановим равновесието и спокойствието си и да постигнем напредък в разбирането на своята космическа отговорност. Всеки може да следва и интегрира тези учения със свободен ритъм, самостоятелно, в център, състоящ се от няколко души или в състава на по-голяма общност, комуна. Установено е, че динамиката, генерирана от група съмишленици, споделящи едни и същи стремежи
и работещи съсредоточено за трансформация и издигане на съзнанието, създава процес с най-добрите условия за развитие. Да бъдеш част от този процес означава също да се свържеш с енергийно семейство, което е в контакт с духовно семейство от невидимия план, което служи да подобри комуникацията между човешките същества, както и между земляните и галактическите цивилизации на бъдещето. Ние не сме сами във Вселената. Ние можем да общуваме с други същества, които са в състояние да ни предадат невъобразим обем от информация, която не може да бъде намерена в нито една книга на тази планета и която все пак е в сърцевината на живота и различните състояния на душата ни. Много хора са успели да отворят съзнанието си към тези измерения. По този начин всички разполагат с възможността да развият своя космически потенциал и да събудят хранилищата на паметта, от които постепенно могат да извлекат спомена и плодовете на всички свои прераждания. Постепенно всички части от нашето същество се обединяват с нашия духовен отец, т.е. с нашия висш дух. Схемите на вътрешното единство могат да помогнат за това повторно свързване, но трябва да проявим истинска готовност то да се случи. Преоткрилите смисъла на своето съществуване могат да изпълнят изцяло програмата си и да заемат своето място в великата игра на Вселената. Когато дойде време да полетите, разтворете широко крилата си, за да влезете в прекрасните светове, към които душата ви винаги се е стремяла.